трябва да завъртиш на другата страна, стегни хубаво крака, излез и се качи на малко, избути с свободната ти ръка, избути коляното, което ти пречи. Е, това коляно ти пречи. А, така го избути, след това стани. Сега ставай. Айде ти си. Looks through his window side. He sees the things he knows.